Сега насочваме вниманието си към Народното събрание. Това е един от последните работни дни на депутатите преди да излязат в лятна ваканция. Проблемът с безводието влиза в парламента. Народните представители ще изслушат министрите на околната среда и водите, на земеделието, на енергетиката и на регионалното развитие. Точката е по искане на Корнелия Нинова и други народни представители. Според тях без вода са 297 населени места в 24 области на страната. Или става дума за около 200 000 души. Вижте рекламите сега, след което твой ден продължава.